Успокой се сега и изпий тая вода. Какво става? Нищо. Кажи, де. Що сред себе, Душко? Що бе, на мене ми отиват. Имаш ли маркер? В смисъл? Някой има ли маркер? Познаваш ли? Седим на един чин. А що не съм я виждал? Беше прекъснала за известно време. Много висок. Няма проблем, аз имам висок отскок. Ага. Баща й е главен архитект на републиката. Ей, моя е най-добрият шлосер в София. А, така. Гунди, какви са тия дрехи? Що бе? Аз така си ходя. Лукче? Мими Боби така ли на танц, казвам ти само, че е цар по-английски, знаеш Шекспир наизуст. Бобка, ти си. Ай. Боби, беше вълшебно. Честит юбилей на Дружество Левски!